Ами господа, здравейте и добре дошли в този малко по-различен клип. Днес с Никича и Хеван ще опитаме да спидджамър чалендж. Точно така, това е нещо малко по-различно. Целта на това упражнение е, че реално самия спидджамър ни пуска гласа повторно и това ни обърква мисълта. Да, получават се много странни думи и словосъчетания, които са доста забавни и за капак на всичко. Всеки си избрал по една рецепта, която да прочете и освен това имаме да говорим скоро поговорки. Искам долу в коментарите да ми кажете кой се е справил най-добре. Ще се радвам да чуя вашето мнение. И сега ви оставам да се насладите на клипа и по-точно тези забавни моменти. Добре дошли в Speech Jammer Challenge. Сега, какво е Speech Jammer Challenge? Тук сме с драгите господа Никче и Файс. Здравейте! Как слушате, те доста забиват и това е така, тъй като това нещо ви позволява да си вкарате звука в ушите. Един бит. Когато говорите и започвате да се чуете обратно с лек делей, което ви прави мозъка да спира и започвате да забивате, поне при мен и при доста хора, започвате да забивате и да зеквате. И сега ние ще се опитаме да не забиваме и да не заекваме. И аз ще ви прочита рецепта за картофени кюфтенца с лук и сирене. След това ще мютна Файс и Никича и те ще четат тет нещо. Олекна на те. Олекна ми, да. Бъх, малко мозъка ми се стопи. Ти викаш, овален, не. Чакай сега, тук имам скоро поговорки да ги чета или сега вие после да четем скоро поговорки. Аре, просто всички рецептите, после... Аре, давайте вие рецепти. Аре, давай, ти си. Добре, почвам с традиционна на рецепта за мусакаска и май картофи. Едва ли има дом, в който да не е изготвен едно? Това е ясно. Традиционна рецепта за мусакаха и каймай картофи. Това е лесно за правилни. И за доста ефтино и разбира се на последно място. И това е доста вкусно. Лично аз се обожавам. Знам мусаката. Често я правя, консумирам с удоволствие. Сега ще ви покажа как аз мога да правя мусаката и да се надявам да ви до папа да не падне. Ако обичате да хапвате повече месеце, може да добавите малко повече кака е мама в мусакасата. Така тези мусакици ще... Така тази мусака ще е още по-вкусна подготовката. За да направим това и аз те ще имаме нужда от следните продукти по-долу. Ако тази рецепта за мусака сега ви е харесала, може да я последите в вашата любима социална мрежа, както използвате спам! Това е. Аз съм горд от себе си. Аз не мога, брат. Чакай, да прочета ли продукти? 1,5-2 килограма картофи. Така. А има инструкции. Готово за 90 минути. Това ли беше? Това беше. Беше. Скамаз. Тежка скамаз. Не мога. Останай без уши, без мозък. Повечинка, ката, без... концентрация. Време за скоро поговорки. Леле. Почна тежко. Чакай, и къде съм? Ага, добре, ето ми ги скоро поговорките. Чуваме с бъбриви, бодри... Добре. Номер едно. Бъбриви, бодри, бобри, бодрот, бобре. Бобре, бодро, бобриви, бобри. Шипки, шапък. Събрай. Шипки с шипчета. Путях. Вили с лили, сини сили виви. Номер 4. Црън пръч пръч срън прън трът. Гризе. Тич. Црън
пръч не гризи, срън трън. Защо неречен е неречен въпросителна? Защото ако неречен не беше, ще неречен, наречен, добре, това е тъпо. Петър Крал Карл и кралица Клара, карари кори, отнети от кралската кори, не джини. На крал Карл трети. Ох, има още две. Рекох да ти, Па си рекоха да ти река, че да не речеш. Рече да ми рече, пе не ми не ми рече. 66 и 66 Номер 10. Броил. Точка. Така, спирам го. Оле-ле. Дойде време и аз да се пробвам. Оле-ле. Готови ли сте? Иде. Всички ще го минят, това е едно и също, нали? Давай, Фанти, бъди велик. Бобри бодро бабабарят. Бобрите бабабодро. Бобри ви бобри бабабобри. Шипки шипка. Вили сливи сили сливи сливи. Црън пъч, црън црън трът гризнеше. Тиш црън трът. Не гризи црън трън. Защо наречен е наречен? Защото ако наречен не беше наречен. Наречен нямаш да бъде наречен. Петър плет плете през пред трита пред плетър дрита. Ето трита. Плети претри. Претли претли през три преди прата препретай. Крал Крауру и крали циклара, крали кларинети от кралската кларинетереджизнца на крал Карау и трети. Рекох да ти река, па да не си рекох, па да ти рекох, хем да ти лека, че да не речеш, рече да ме не рече, па не ми рече. 66 се слушат на 66 броил, броил. Браво, рад си. 66 Като трик направо припадна. Чакай сега. Какво слика се? Така. Добре, добър съм на видеоиграта. Сега. Я ще мина пред същите. Те. Така. Бъбриви, бодри, бодри, бори, бодро, бъз бъбрят. Бъбрете, бодро, бъбриви, бобъри. Шепа, шипки в шапка събрах, шипи, шепи, шипи, шипи, шета по тях. Вили, слили, сини, сливи, сливи, сили, сили, свили. Црън пръч, црън трън гризеше, тич трът црън пръч, не гризи црън тръч пръч. Защо? Защо наречен е наречен? Защото ако наречен не беше наречен, нямаше да бъде наречен. Петър плет плете, престри при пръта, телтрик преплита, прети престри пръта, телтрит. Крал Карл и кралица Клара, крали кларинети от кралската кларинетета, таджининица на Карл трети.
Рекох да ти рекна, па не ти рекох, па си рекох, ха да ти рекна, че да наречеш, рече ми да рече, па не ми рече, че вече. 60-та се сушат на 66 шосета. Борил, броил, борил, биволи, биволи, броил, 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 броил. Защо каза ето отрига, бе? И то два пъти. Каза ето отрига. Не, бъгнах се просто. Бъгнах се. Оле-ле, майка. Мисля да е това за нашия, как беше, чалендж. Ако имате още предложения за още подобни чалендж, какво речете, може да оставите долу в коментарите, скоро поговорки и всякакви такива неща. Да, и ако коментарите те. Спасете една наша мозъчна клетка, така че спасете ни мозъчните клетки, като харесате клипа. И се абонирайте за Subscribe now. Канали, долу в описанието. Лик. Чао. Чао, чао. Чао, чао. Бай.